Баба. Браво. Каза клапа. Браво. Браво. И кучето да. Тя така. Ти, момче, съмняваш ме. Не съм съмнявам тебе, ти си. Сара си. Я да видим. Моето бъс. Като ние там да колиш. Той ли? Да. Напълне. Детло, ко ще я стане? Ти ме знаеш, аз съм същия. Аз съм Шантал. Да, поиначеш. Да. То тъй не вари само. Чакай. На суво не вари. Ама какво часа да дам? Май, че На тебе, на мене. те часа са горе. Аз алкохол няма да пия. Пити. Дай на чичо. Дядо Хаджия не имах наджа. Тук има такова. Ма ко ти изгайва, е слайна, ако изгайва. Горе да се развива. Пикло.